Така че това, което успяхме да направим, да се надявам, че е предизвикало в някаква степен вашия интерес в началото на септември. Отново ще бъдем на линия да сме живи и здрави. Минаваме към този репортаж на господарите на ефира. Не случайно започваме с него, защото е едно от нещата, които искам тук да се виждат, да се чувате. Свободата на медията. Свободно да се казва всичко това, което го има. Не лъжи, не инсинуации, не манипулации. Като го има, да се каже. Какъв ще е коментар, след като има като факт? Е право на всяка една медия. Само, че онзи печален, тъп, позорен факт, който стана на 19 март във военния дом и мълчанието на големите медии вечерта в централните им новини е вън от всяко съмнение. Вижте афери на господарите, че им извадиха кирливите ризи на трите големи телевизии. Гледаме по БНТ церемонията по връчване на наградите Достойните българи 2018, на които телевизията майка е съучредител. Критериите и журито, които определят най-достойните българи, не са много ясни, но в България сме свикнали на този тип награди. На церемонията присъстваше и премиерът Борисов и даже връчи един от призовете. Искам да ви благодаря, че сте в България. А що? Каква хубава атмосфера! Дори шефът на БНТ аплодира премиер. Колко странно, че точно в този момент на същото събитие, излъчено на живо по Канал 3, се случва нещо коренно различно. Са рисковете на живото предаване. Като се случи непредвидена критика към властта, трудно може да се изреже. Може би за това БНТ го излъчват чак на другия ден, коригирано с голямата ножица и напудрено с музика и аплаузи. Искам да ви благодаря, че сте в България. Искам да ви благодаря, че сте останали във Враца. Човекът, когото монтажистите на БНТ се наложи да изрязват, за да не развалят хубавата церемония, се нарича Искрен Азманов. Информацията, която намираме за него в нета, е в стил мистика и теория на конспирациите. Доктор Искрен Азманов от Благоевград. Спасявам света от кризата. Открих как с бетонна плоча и черен тюнец солената вода се превръща в сладка. Без значение какви са житейските възгледи на господин Азманов, изненадващото му включване би трябвало да влезе поне като любопитен штрих в новинарските емисии. Някак не се изненадваме от манипулативния монтаж на БНТ, защото те винаги са услужливи към властта. Но и другите телевизии не показаха по-голям кураж. Сред наградените са нашите колеги Румен Бахов и кореспондент. Нито дума за човека, създал сензацията на събитието с критиката си към премиер. За BTV Искрен Азманов също не представлява интерес. Къде по-важно беше, че и те взеха една от наградите. Ай, честито! Церемонията за достойните българи, при която репортера на BTV новините Мария Савкова получи приз. Честито за достойното отразяване на наградите Достойните българи 2018. Само дето свободата на словото в същата тази България все така си стои на недостойното 109-то място. Защото докато едни критикуват, други ги заглушават с ръкопляскани. Уважаеми зрители, това е положението, както се казва. Обадих се на Емил Кошлуков, програмен директор на Канал 1. Каза: Ема, какво става, бе, братче? Дисиденте? Нямам нищо общо. Дирекция новини са отделна дирекция. Ние сме равнопоставени с Уляна Пръмова, която е шеф на дирекцията. Обадих се на Уляна Пръмова. Тя каза: не помня за какво ми говориш. Толкова много обекти мина. Викаме всеки
виден ли публично обиждат премиера на публично събитие? Не знам за какво става дума, тъй че нямам спомен. Ядоса се Оляна, но какво да правим, това е положението. Сега, ето го човека, за който господарите казват, господин Азманов. Вярно ли, че сте професор и доктор на науки? Аз съм член на Нью-Йоркската академия на науките. Това в Съединените щати е най-високата степен на учен. Там сте завършили ли? Не, аз не съм завършил там, но съм участвал в тяхни конгреси, в симпозиуми на различни места. Подготвено беше, минах цялата професорска процедура, но бях арестуван и изнесох само представителните 5 лекции, когато в Америка е малко по-различно, както в България. Колко години сте живели? 15 години съм бил в Америка. Така, И сега да, отиваме до дома на армията на... Така. Тук преди месец близо. Как се стигна до това тогава, когато беше Бойко Борисов на сцената и награждаваше това Така. момче Бигунчета, вие да се провикнете от Сутринта в 6:30 по радиото казаха каква е програмата и че в 10-11 часа има такава и такава програма награда на достойните българи. Година преди това пак имаше една подобна процедура. Казаха, че ще бъде Бойко там. И аз прецених, че това е времето, когато трябва да атакувам Бойко, тъй като неговата премиерска власт е неудобна за народа, за обществото, за хората. Една пародия на една супер сила, супер апломб, който той не го покрива с резултат на обществото. Както виждате, България е в една голяма разруха в момента. И аз отидох с този проект. Първо не знах дали ще мога да влезна. Оказа се, че мога да влезна. При всички багажи ни преглеждаха там, бомби да няма и така нататък. Влезнах, седнах на средно място. Имаше на всяка седалка по вестник 24 часа. Един брой с рекламна статия за... Да, точно така. Така, имах няколко имена, които исках да, тъй като по радиото ги бяха съобщили журналистки, не помня какви бяха в момента. Поисках да се срещна с тях, не можаха да ми ги посочат и когато стана вече цялата тази процедура, Бойко се качи на трибуната и почна да награждава. И аз след като той около 1 минута, 2 минути вече имаше участие в това, дигнах ръка и казах: "Другарю Борисов, мога ли да взема думата, тъй като има един парадокс тук, едно нещастие се документира. Вие сте 3 мандата премиер на страната, негоден бяхте да управите държавата, награждавате достойните, което е недостойно от ваша страна и от те да приемат това нещо." Свърши. Бойко обърна се. Не беше точно така. Обидихте го там. Казах, научи да кадърен. Да, и да си ходи. Завърши. Да, както е дадено. Те веднага записах това нещо. И той се върна. Тогава стана този Вежди Рашидов и почна да го защитава, че неграмотно, некултурно такава критика към премиера да се отправи. Разбира се, веднага от двете ми страни седнаха 2 лица, една момиче, жена и един мъж. Показаха си, че са от охраната на Бойко Борисов и питам ги: "Ще ме арестувате ли? Какво ще ме правите?" Не, освен това ги казах: "Нека, ако ще ме арестувате, като свърши процедурата, аз повече няма да бъда активен." Те показаха си, нали, 6-звездната документ за шерифство. И разбира се, Сега ще са полицаи. Да. И... Карта ще са полицаи. Точно така. И след като почнахме на тихо да коментираме всяка от проявите, която наградените хора казват кой за какво е направил, как е награждаван. Аз веднага коментирах с тях за пародията, че и това пък също не отговаря на истината, което би трябвало да бъде. Най-интересното беше, че един поп от Благоевград, аз не го познавах, го награждава.